Здравейте, момичета! Хайде да накъдрим и да изправим тази прекрасна виетнамска коса. Косата стои къдрава, докато не я изправим. Задържам по този начин леко пресата и сме готови с кадричките. Аз лично предпочитам да изправя цялата коса и само в краищата да направя леки букли. Ето така. Става бързо. О, прекрасни са! Косата може да бъде къдрена, изправяна, може да бъде измита, може да се прави абсолютно всичко с нея. Поддръжката е лесна, така както поддържаме нашата коса. По същият начин трябва да се грижим и за екстеншените. Чао, момичета!